Сега дойде ред на нашите първокласници, които завършиха първата си година и се надявам, че от тук нататък ще бъдат все такива отличници. Обещавате ли? Да! Ама вижте пред колко хора обещавате. Значи трябва да удържите на думата си. Няма да връчвам по-отделно и грамотичките, целият комплект с удостоверението за завършен първи клас. Всеки ще се получи. Първо Александър. И най-голямата ми приятелка през цялата година, Алина. Андрея. Богданка. Като канената Богданка. Гергана. Ивайло. Ивета. Каменцо. Най-непослушни през цялата. Дето ми бяга чак от двора ми. Обещава се, че до година няма да го кажа. И мама гледа, всички гледат. Нали знаеш, че ще накажа? Обещал си ми, ако не го изпълниш, ще накажа. Дано